agradește! Ne adă meu bears! Ce-aș tu bears? Свет и Хери Туштоп ги трепе, колко са некадърни тия. Трябва освен после като кача клипа да не го гледат. И що? Защо? Защото ще видите как ги убива Герито. Кой какво убива? Ти ли ги трепеш? А не бе. Аз съм е познал при мамка. Добро решение. Е, това е истинска бащина обич. Какво? Ето е. Е, там отсреща, бе. Ама тате! Ти се стана точно пред него. Аз ще убия и накрая и тебе. Та игра. Само че остана. А, така. Това си беше мой. Ой! Оля, стана на пепел. Снайперис, спалима. Ай да умря. Ро, ти къде умря? Чай, че утрепаха бат Гоши. Еми, какво да направя? Ааа! Той ме за малко да ме утрепат. Той е с някакъв бот отгоре, бе. Ааа, ще умра! Ти какви ча? Защо да не квича? Защото ще му утрепат дърдите. Той ме. Бати бота, показва се през джама и стреля, бе. Да, да, мен ме убиха, бе. Само да сте ме убили, ще ви убия и аз. Тига ви ка, Гергана. Защо да не викам? Ти само викаш да не викам. Пак ти съм парист. И вие ли умряхте? Умряхме, да. Защото някой вика. Защото някой ме квичи. Воля! Трябва да играем в теб. Ще има банкик. Брат, тук е по-голямото. Типа много иска. Ама пречиш да играем като викай. Стресира положението. Кой стресира? Ти. А защо имах корона, бе? Що си принцеса? Може... Ето да го перне с това.